Добър вечер на всички. Радвам се, че можем да сме заедно, да си спомним за един богослов, който можем да наречем с чиста съвест най-великият богослов на първото хилядолетие на църквата. И това е Аврелий Августин Блаженни. Този месец се навършва 1670 години от неговото рождение. Той е оставил изключително диря в не само в богословието, изобщо в човешката история, защото неговите мисли, неговите разсъждения оказват влияние на самото общество, не само на църквата. Но ще започна малко по-отрано или по-откъсно. На 26 август 410 година се случва нещо, което е немислимо до тогава. След 900 години на Пакс Романа, на Рим, който е държи на мира и на сигурността, той е разграбен от готската армия, водена от Аларих. Ироним, свети Ироним, който по това време е в Палестина, преводача на латинската Вулгата, пише: ако Рим може да загине, какво може да бъде в безопасност изобщо? Рим не загива веднага, разбира се. Ще минат още 66 години преди германците да свалят последния император. Но ударните вълни на тази инвазия достигат до град Хипон, на който е на повече от 500 км югозападно от Рим, на брега на Северна Африка, където Августин е епископ по това време. Той е на 55 години и е в разцвета на своето служение. Живее още 20 години, умира на 75, на 28 август 430 година. Точно когато 80 000 нахлуващи вандали са на път да штурмуват града Хипон. С други думи, Августин живее в едно време, в което то не само е бурно, то е време, в което се сменят цели цивилизации. Той е бил епископ на Хипон от 396 година. Преди това е бил старши проповедник в продължение на 5 години, така че е служил на църквата почти 40 години и е бил известен в целия християнски свят като богобоязлив, библейски, красноречив, убедителен пастир на своето паство и защитник на вярата срещу големите доктринални заплахи по това време. Той се бори срещу 80 различни суеверия и лъжеучения, но основни са трите – манихейството, донатизма и пелагианството, като на последното на пелагианството отдава най-много от времето си. От това място в Северна Африка и чрез своята забележителна вярност при формулирането на защитата на вярата за своето поколение, Августин оформя историята на християнската църква. Влиянието му в западния свят е просто зашеметяващо. Историкът Харнак казва, че той е най-великият човек, когато църквата е притежавала между апостол Павел и реформатора Лутер. Бенджамин Уорфилд твърди, че чрез своите писания Августин навлиза и в църквата, и в света като революционна сила и не просто създава епоха в историята на църквата, но определя хода на нейната история на Запад тъчак до наши дни. Той имал литературен талант, няма равен на себе си в летописите на църквата. Цялото развитие на западния свят, всичките му фази, е било повлияно от неговото учение. Издателите на списание Християнска история казват просто: след Исус и Павел, Августин от Хипон е най-влиятелната фигура в историята на християнството. Той е роден в Тагаста, близо до Хипон, в днешен Алжир, на 13 ноември 354 година, преди 1670 години. Баща му се казвал Патриций, земеделски производител със средни доходи, не е бил вярващ по това време. Той се труди усърдно, за да получи Августин най-доброто образование по риторика, на което е способен. В един град, който е на 30 км от Тагаста, от 11 до 15 годишна възраст, след това, след една година почивка в къщи, продължава в Картаген от 17 до 20 годишна възраст и баща му през 370 година е повярвал и се кръщава тогава, една година преди да почине, когато Августин е на 16 години. Той споменава смъртта на баща си мимоходом,
и само един път в цялото си огромно творчество. Това е още по-поразително, ако се вземат предвид многото страници, които посвещава на скръпта по загубата на своите приятели. Когато пораснах, пише той в изповедите, се разпалих от желание да се насладя на адските удоволствия. Семейството ми не положи никакви усилия да ме спаси от падението ми чрез брак. Единствената им грижа беше да се науча да говоря добре и да убеждавам другите с думи. По-специално той казва, че баща му изобщо не си е направил труда да види как израствам в твоите очи, о Боже, дали съм целомъдрен или не. Той се грижеше единствено за това да имам плодороден език. Дълбокото разочарование от грижите на баща му за него заглушава езика на Августин по отношение на неговия баща до края на живота му. Преди да замине за Картаген, за да учи 3 години, майка му го предупреждава горещо да не блудства и най-вече да не съблазнява ничия жена. Отидох в Картаген, където се отзовах сред вряж котел от поход, пише той. Истинската ми нужда от теб, Боже мой, който си храната на душата, не осъзнавах този глад. Бях готов да крада и крадях, макар че не бях принуден от никаква липса. Бях на върха на школата по риторика. Бях доволен от превъзходното си положение и се надувах самохвално. Стремежът ми беше да бъда добър оратор, с непочтенната и безсмислена цел да задоволявам човешката суета. В Картаген той си взима наложница, живее със същата жена 15 години и от нея има син, който се казва Аделдат. Става учител, преподава риторика, а през последните 44 години от живота си е монах и епископ. По друг начин казано, може се каже, че е бил с разпуснат живот до 31 годишна възраст и безбрачен до 75. Но обращението му не става така бързо и така гладко, както ни се разказва обикновено. Когато на 19 години в котлето на Картаген, потънал в самохвалство и напълно отдаден на сексуални удоволствия, той прочита Хортензии, една творба на Цицерон, който за пръв път го завладява със своето съдържание, а не с риторичната си форма на речта. Хортензии издига търсенето на мъдрост и истина над физическото удоволствие. Това променя възгледите ми за живота. То промени молитвите ми към Теб, Господи, и ми даде нови надежди и стремежи. Всичките ми празни мечти изведнъж изгубиха очарованието си и сърцето ми започна да пулсира от засъметяваща страст към мъдростта на вечната истина. Започнах да се изкачвам от дълбините, в които бях потънал, за да се върна при Теб. Боже мой, как изгарях от купнеж, да имам крила, които да ме отнесат обратно при Теб, далеч от всичко земно, макар да нямах представа какво ще направиш с мен. Защото Твоя е мъдростта. На гръцки думата философия означава любов към мъдростта и именно с тази любов ме разпали Хортензии. Това се случва 9 години преди обращението му към Христос, но е от изключително значение за пренасочването на четенето и мисленето му към истината, а не към самия стил, на който са написани творбите. Това, между другото, е добър мотив и за нас днес. Това се случва и той продължава да търси тази мъдрост, да иска да я прочете и да я разбере. През следващите 9 години той е влюбен в едно дуалистично учение, което се нарича манихейство и което възхвалява духовността, а казва, че плътта е нещо грешно. Докато не се разочарова от един от неговите водачи, когато е на 28. На 29-та си година се премества от Картаген в Рим, за да преподава. Но поведението на неговите студенти толкова му омръзва, че през 384-та се премества да преподава в днешния град Милано, Италия. Така че тези от вас, които са преподаватели, да не се обесърчават. Такива са били студентите преди 1670 години. А това било провиденчески в няколко отношения. Там той ще открие платониците и ще срещне великият епископ Амброзий. Този епископ, който се отразостява да каже на краля, че няма да му даде причастие, тъй като връщайки се от война, ръцете му са изцапани с кръв и трябва да се покая. Той е бил на 30 години и все още имал син и наложница.
една трагична и забравена жена, която не назовава нито веднъж в своите писания. В началото на лятото през 386-та той открива съчиненията на Плотин, един неоплатоник. И това е второто обращение на Августин след четенето на Цицерон 11 години по-рано. Той възприема платоническата визия за реалността с голямо вълнение. Но все още е в неведение. Оценката му за онези дни може да се чуе влиянието на неговия платонизъм. Бях обърнат с гръб към светлината и с лице към нещата, които тя показва. Така че очите ми, с които виждах нещата, които стояха в светлината, сами по себе си все още бяха в тъмнината. Сега настъпва момента за окончателното придвижване. Преходът от платонизъм към апостол Павел. Чрез огромното влияние именно на епископ Амброзий, който е с 14 години по-възрастен от Августин. В Милано намерих твоя предан слуга Амброзий. По онова време неговия надарен език не се уморяваше да раздава богатството на твоето жито, радостта на твоето масло и трезвото опиянение на твоето вино. Незнайно защо ти беше този, който ме доведе при него, за да мога съзнателно да бъда воден от него при теб. Виждате, той цялата книга Изповеди е написана в стил на молитва. Той разговаря с Бога в своите изповеди, изповядва се всъщност пред него. Платонизмът на Августин е скандализиран от библейското учение, че словото стана плът. А плътта – нещо лошо, нещо грешно. Как така? Но седмица след седмица той слуша проповедите на Амброзий. Бях настръхнал, за да се възползвам от красноречието му. Започнах да усещам и истинността на казаното от него, макар и постепенно. Вълнувах се едновременно от любов и от ужас. Осъзнах, че съм далеч от теб и далеч от мен гласа ти, който казваше, че аз съм Богът, който е. Чух гласа ти, както чуваме гласове, които говорят на сърцата ни. И нямах причина да се съмнявам. Но това преживяване не е неговото истинско обращение. Удивих се, че въпреки, че сега те обичах, не продължих да се наслаждавам на моя Бог. Твоята красота ме привличаше към теб, но скоро собствената ми тежест ме повлече от теб и в ужас се потопих отново в нещата на този свят. Сякаш бях усетил крехката храна, но не бях в състояние да я изям. Обърнете внимание на появата на фразата «насладата към моя Бог». Сега Августин възприема стремежа на своя живот като стремеж към твърдо, непоклатимо наслаждение от истинския Бог. Това ще бъде напълно определящо в неговото мислене за всичко. Особено в големите му битки с пелагианството в края на живота му, 40 години след този момент. Той знае, че сега го задържа не нещо интелектуално, а сексуалната поход. Все още бях здраво прикован в оковите на женската любов, пише той. Следователно, битката щеше да се определи от вида удоволствие, което щеше да възтържествува в живота му. Започнах да търся средство, с което да придобия силата, от която се нуждаех, за да ти се наслаждавам. Но не можах да намеря това средство, докато не прегърнах посредника между Бога и хората Исус Христос. Майка му Моника, която се е молила за него през целия му живот, е дошла в Милано през пролета на 385 година и е започнала да урежда подходящ брак за него с едно заможно християнско семейство там. А той си има наложница и син, нали си спомняме. Това вкарва Августин в сърдечна криза и го поставя пред още по-дълбок грях, докато дори когато на хоризонта се задава неговото обръщане. Той отпраща наложницата си обратно в Африка, за да не живее никога повече с нея. Жената, с която бях живял, бе откъсната от мен като пречка за брака ми. И това беше удар, който смаза сърцето ми до кръв, защото я обичах силно. Тя се върна в Африка, като се закле, че никога няма да се отдаде на друг мъж. Но аз бях твърде нещастен и твърде слаб, за да подражавам на този пример, даден ми от една жена. Взех си друга метреса, без санкцията на брака.
Тогава настъпва един от най-важните дни в историята на църквата. О Господи, мой помощник и мой изкупител, сега ще разкажа и ще изповядам за слава на Твоето име, как Ти ме освободи от оковите на похота, които ме държаха толкова здраво окован и от робството ми на нищета в този свят. Това е същината на неговата книга Изповеди и едно от великите дела на благодата в историята. А каква битка е само! Но слушайте внимателно как е била спечелена тя. Дори този ден е по-сложен, отколкото често се разказва, но за да стигнем до същността на битката, нека се съсредоточим върху последната криза. Краят на август 386 година е. Августин е почти на 32. С най-добрия си приятел Алипий той е разговарял за забележителната саможертва и святост на един египетски монах, който се казал Антоний. Августин е ожилен от собственото си зверско робство на похота, когато другите като Антоний са свободни и святи, готови да дадат живота си за Христос. Към къщата, в която бяхме настанени, имаше малка градина, пише той. Сега се оказах принуден от вълненията в гърдите си да потърся убежище в тази градина, където никой не би могъл да прекъсне тази ожесточена борба, в която аз самия участвах. Бях обзет от лудост, което щеше да ми донесе здрав разум. Умирах от смъртта, което щеше да ми донесе живот. Бях бесен, обзет от жесток гняв към себе си, за това, че не приех волята ти и не влязох в завета ти. Късах косата си, удрях челото си с юмруци, заключвах пръстите си, прегръщах коленете си. Той започва да вижда все по-ясно, че печалбата е много по-голяма от загубата. И по чудо на благодата започва да вижда красотата на целомъдрието в присъствието на Христос. Задържаха ме обикновени дреболии. Те ме дърпаха за дрехата от плът и шептяха: ще ни уволниш ли? От този момент нататък никога няма повече да бъдем с теб. Във веки веков. И докато аз стоях разтреперен до бариерата от другата страна, виждах непорочната красота, неподправената радост, докато ти скромно ме подканяше да премина и да не се колебая повече. Ти протегна любящи ръце, за да ме прегърнеш, и ме прегърна. Хвърлих се под една смокиня и се отдадох на сълзите, които сега се стичаха от очите ми. В страданието си продължавах да викам: до кога ще продължавам да повтарям утре, утре, защо не сега? Защо да не сложа край на тези грозни грехове още в този момент? Изведнъж чух пеещия глас на едно дете от близката къща. Дали беше глас на момче или момиче, не мога да кажа. Но то отново и отново повтаряше рефрена: вземи и прочети, вземи и прочети. В този момент вдигнах поглед, като усилено мислех дали има някаква игра, в която децата пеят подобни песни, но не си спомнях да съм ги чувал преди. Спрях потока от сълзи и се изправих, като си казах, че това може да е само божествена заповед да отворя писанието и да прочета първия пасаж, върху който ми падне погледа. Затова побързах да се върна на мястото, където седеше Алипий. Грабнах библията, отворих я и в мълчание прочетох първия пасаж, на който попаднаха очите ми. А той се намира в посланието на апостол Павел към Римляните, 13 глава, 13 и 14 стихове. Чуйте какво е прочел. Както в бял ден, нека ходим безпристойно, не по пирове и пиянства, не по блудство и страстолюбие, не по крамоли и зависти, но облечете се с Господа Исуса Христа и не се грижете за страстите на плътта. Представете си, този човек, който се бори именно с тези страсти, попада на тези два стиха. Нямах желание да чета повече, казва той, и нямах нужда да го правя. Защото в един миг, когато стигнах до края на изречението, сякаш светлината на увереността заля сърцето ми и цялата тъмнина на съмнението се разсея. Преживяването на Божията благодат при собственото му обръщане поставя началото на неговото богословие на благодата, което го вкарва в конфликт с Пелагий и го превръща в източник на реформацията 1000 години по-късно. И това богословие на суверенната благодат е много осъзнато богословие на триумфа на радостта
в Бога. Това е основната, в която той се цели. Да изпитваш удоволствие и радост от това, че си в Христос, с Христос, на Христос. И тази, това богословие на благодата, която не може да бъде отхвърлена, не може да бъде спряна, не може да бъде на нея, не може да се попречи по никакъв начин, става основата на протестантското богословие 1000 години по-късно. Той е кръстен на следващия Великден, 387 година в Милано от епископ Амброзий. Същата есен майка му умира, много щастлива, защото синът на нейните сълзи е в безопасност в Христос. През 388 година, почти 34 години, той се завръща в Африка с цел да създаде нещо като манастир за него и приятелите му, които той нарича Божии служители. Отказал се от плана за брак и се посветил на безбрачие и бедност, т.е. на общ живот с другите в общността. Надявал се на философски отдих по-монашески. Но Бог има други планове. Синът на Августин, Адеодат, умира през 389 година. Мечтите за завръщане към спокоен живот в родния му град Тагаста се изпаряват в светлината на вечността. Августин вижда, че може би ще е по-стратегическо да премести своята монашеска общност в по-големия град Хипон. Забележете защо избира Хипон. Избира го, защото там вече имало епископ, така че имало по-малък шанс да бъде притиснат да поеме тази роля. Но той е пресметнал погрешно, разбира се, без кръчмаря. Подобно на Калвин повече от 1000 години по-късно. Църквата дошла при Августин и по същество го принудила да стане свещеник, а след това и епископ на Хипон, където той е останал до края на живота си. В една проповед, произнесена много по-късно, Августин казва на църквата си: «Робът не може да противоречи на своя Господ. Той дойдох в този град, за да видя един приятел, когато смятах, че мога да спечеля за Бога да живее с нас в манастира. Чувствах се сигурен, защото мястото вече имаше епископ. Бях грабнат. Направиха ме свещеник и оттам станах ваш епископ». И така, подобно на много други хора в историята на църквата, които са оставили трайна следа, той е принуден на 36 годишна възраст да се превърне от живот на съзерцание и монашески отдих в живот на действие. Ролята на епископа била много важна. Тя включвала разрешаване на правни спорове между членовете на църквата, водене на много граждански дела. Той посещаваше затворите, за да предпази затворниците от лошо отношение. Намесваше се, за да спаси престъпниците от съдебни мъчения и екзекуция. Преди всичко, от него се очакваше да поддържа мира в своето семейство, в църквата, като бъде добър арбитър в техните съдебни дела. Виждате какво е правил един епископ по това време, включително и Августин. Той основава манастир на територията на църквата и в продължение на почти 40 години издига група от наситени с библейски знания свещеници и епископи, които се установяват по цяла Африка, внасяйки обновление в църквите. Той се възприема като част от манастира, спазвайки строга вегетарианска диета, бедност и целомъдрие. Имало абсолютна забрана за посещение от жени. Залогът бил твърде голям, а той познавал своята слабост. Никога не се е женил. Когато умрял, нямало завещание, защото всичките му притежания принадлежали на този общ орден на манастира. Наследството му се състояло от неговите писания, обучените от него духовници и, разбира се, манастира. Животът и мисълта на Августин ни връщат към темата за радостта. Пелагий е британски монах, живял в Рим по времето на самия Августин, който учи, че макар благодатта да може да улесни постигането на праведност, спасение, тя не е необходима за тази цел. Той отрича доктрината за първородния грях и твърди, че човешката природа в своята същност е добра и способна да върши всичко, което ѝ е заповядано. Ето защо Пелагий е шокиран, когато прочел изповедите на Августин. «Дай ми благодата, Господи, пише Августин, да върша това, което ти заповядваш, и ми заповядай да върша това, което ти искаш. О, свети Боже,
когато се изпълняват Твоите заповеди, именно от Теб получаваме силата да ги изпълняваме. Пелагий вижда в това посегателство върху човешката доброта, свобода и отговорност. Ако Бог трябва да дава това, което заповядва, тогава ние не сме способни да правим това, което Той заповядва, не сме отговорни да го правим, да правим това, което Той заповядва, и моралният закон се разпада, твърди Пелагий. Няма смисъл. Августин не е стигнал до тази позиция за върховенството на благодатта, блаженството и радостта в Господа бързо. В книгата си за свободата на волята, писана между 388 и 391, той защитава свободата на волята по начин, който кара Пелагий да цитира книгата на Августин срещу него в по-късен етап от живота си. Но по времето, когато Августин пише изповедите, 10 години по-късно, въпросът вече е решен. Ето какво пише той. Това е, може би, един от най-важните абзаци за разбирането на същината на Августиновата мисъл и на същината на августинизма изобщо. Къде беше свободната ми воля през всичките тези години на бунт? Кое беше скритото тайно място, откъдето тя беше извикана за миг, за да мога да прегъна шията си пред Твоето лесно иго? Колко сладко ми беше изведнъж да се отърва от онези безплодни радости, които някога се страхувах да загубя. Ти ги прогони от мен. Ти, който си истинската върховна радост. Ти ги прогони от мен и зае тяхното място. Ти, който си по-сладък от всяко удоволствие, макар и не за плътта и кръвта. Ти, който засенчваш всяка светлина, но си скрит по-дълбоко от всяка тайна в сърцата ни. Ти, който превъзхождаш всяка чест, макар и не в очите на хората, които виждат цялата чест в себе си. О, Господи Боже мой, светлина моя, богатство мое, спасение мое. Такова е разбирането на Августин за благодата. Благодата е Божието даване на суверенна радост в Него, която тържествува над радостта в греха. Ето, върховна радост в Бога, тази радост тържествува над радостта от греха. С други думи, Бог действа дълбоко в човешкото сърце, за да преобрази изворите на радостта, така че да обичаме Бога повече от секса или от каквото и да било друго. Любовта към Бога, според Августин, никога не се свежда до дела на послушание или до действие на волята. Той никога не прави грешката да цитира «Ако ме любите, ще пазите моите заповеди» и да твърди, че любовта е същото като спазването на Христовите заповеди. Когато текста казва, че спазването на Христовите заповеди е резултат от любовта към Христос. «Ако ме обичате, ще пазите моите заповеди». Той не прави и грешката да цитира първо Йоан 5 глава 3 стих, защото това е любовта към Бога, да пазим Неговите заповеди и Неговите заповеди не са тежки. И да пренебрегва факта, че да обичаш Бога означава да пазиш заповедите Му по такъв начин, че удовлетворен в Бога и толкова възхитен от всичко, да знаеш, че заповедите Му не са тежки. За да знаеш, че Той е за нас, че заповедите Му да престава да бъдат обременителни за нас тогава. Августин вижда това. И днес имаме голяма нужда от него, за да ни помогне да си възвърнем корена на целия християнски живот в една триумфираща радост в Бога, която детронира върховенството на мързала, похотта и алчността. За Августин любовта към Бога винаги е наслада от Бога. Другите неща само заради Него. Пак е наслада, но само заради Бога. Той се наслаждава в другите неща. Той определя ясно за християнското учение. Наричам любов, т.е. любовта към Бога, движението на душата към насладата от Бога заради Него самия и насладата от себе си и от ближния заради Бога. Любовта към Бога винаги се схваща по същество като наслада от Бога и от всичко друго заради Него. В заключение мога да кажа, че ние трябва да приоткрием особеният уклон на Августин, многобиблейски уклон върху благодата като безплатен дар на суверенна радост в Бога, която ни освобождава от робството на греха. Трябва да преосмислим реформаторската си доктрина за спасението, така че всеки клон и всяко клонче на дървото да е пропито от сока на Августиновата наслада. Трябва да я изясним, че пълната поквара не е просто лошотия, а слепота за красотата,
и мъртвост за радостта. И че безусловният избор означава, че пълнотата на нашата радост за Христос е била планирана за нас преди изобщо да сме съществували. Че ограниченото изкупление е увереността, че ненарушимата радост в Бога е непогрешимо осигурена на кръста чрез завета. И че непреодолимата благодат и ангажиментът и силата на Божията любов да се увери, че не държим на самоубийствени удоволствия и да ни освободи чрез суверенната сила на превъзходните удоволствия. Че постоянството на светиите, устояването на светиите е всемогъщото дело на Бога, за да ни запази през всички скърби и страдания за наследство и удоволствие от Божията десница. О, колко сладко ми беше веднъж да се отърва от онези безплодни радости, които някога се страхувах да загубя. Ти ги прогони от мен. Ти, който си истинската върховна радост, ти ги прогони от мен и зае тяхното място. О, Господи Боже мой, светлина моя, богатство мое, спасение мое. Това успях да приготвя за вас, за Августин, и да го представя в този поглед на неговата радост, на неговото вълнение от това, че познава Бога. Вълнение, което променя неговия живот изцяло и корен. И той се превръща наистина в най-великия мислител на първото хилядолетие от живота на църквата. Той е всъщност този, който е в дъното на реформацията. Неговите мисли се подемат и от Хус, и от Лутер, и от Калвин, и другите Меланхтон и така нататък. Той поставя основата, върху която те стъпват. Под него, разбира се, апостол Павел. Но тази радост, която той преживява в взаимоотношенията си с Бога, го правят един изключителен пастир, душегрежител на своята църква. И тези велики мъже, които историята на църквата така показва толкова ясно, обикновено са много загрижени за другите около тях. По това време, нали, е нямало емотикони и такива телефончета, те са си пишели писма. И ако искате да разберете какво мисли даден църковен учител, който и да е той, хубаво е да намерите неговите писма. Там той разкрива душата си и съветва по такъв уникален начин другите, до които пише. Така е случая с Августин, но особено интересни са писмата му до жени, християнки. И сега ще дам думата на сестра Наталия. Тя е подготвила няколко неща за писмата на Аврелий Августин Блажени към жени. Добър вечер и от мен. Тази книга Избрани писма до жени, към нея аз имам така особен сантимент. Той не проистича от това, че е адресирана до жени. След малко ще разберете защо това няма всъщност значение в кореспонденцията на Августин. Всъщност този мой сантимент към тази книга, по отношение на която избрах днес да споделя някои мои размисли с вас, проистича от две основни причини. С нея аз се срещнах в един изключително критичен момент от живота ми, в който трябваше да се изправя пред най-големия си страх и да се преборя с него. До този момент Бог милостиво ме пазеше от тази битка, разбирайки, че аз нямам смелост и не съм готова за нея. Но когато този момент настъпи, аз знаех, че той е дошъл. Всъщност имах особената нужда от Божието водителство, от осезаемото присъствие Негово в моя живот, защото инстинктите ми отново ме съветваха да направя така, както до момента бях правила през живота си, отново да избягам. И тогава
срещайки се с тази книга, по-човешки погледнато случайно, аз разбрах, че ако обичам себе си, не трябва да бягам, а трябва да се изправя срещу този страх и да го победя с Божията благодат. За да обичам истински себе си, аз трябва да обичам Бога. И ако мога да перифразирам една мисъл от едно от писмата на Августин в тази книга, да се стремя към заслугата да живея във вечността, в този единствен живот, в който се живее с Бог и от Бог. И всички неща, които желая, следва да бъдат отнесени към този живот. Така, пленена от прозрението на тази мисъл, от откровението на тази мисъл, всъщност видях, че съм изправена пред дилемата или да избера бягството отново, което е подчинено на инстинктите на човешката ми природа, или да избера любовта към себе си, разбирана в вече изяснения контекст на едно от писмата на Августин. Всъщност, осъзнавайки естеството на дилемата, пред което бях изправена, аз добих силата, куража и дразновението от Бога да взема правилния избор и да се изправя и с Божията помощ да победя този най-голям страх в живота ми. Другата причина, заради която имам така специално отношение към тази книга, е завидната лекота, с която в нея Августин разисква със своите събеседнички както сложни теологични въпроси, така и сериозни житейски проблеми, без обаче тази лекота да отнема нищо от дълбочината и проникновението на неговата мисъл. И това се дължи не само на безспорната му ерудиция в познаването на Божието Слово, но според мен и на богатството и дълбочината на вярата, разглеждана като знак и плод на дълбокото интимно общуване с един жив личностен Бог. Всъщност, трябва да ви кажа, че кореспонденцията с жени не е нещо непознато в християнството и такава кореспонденция са водили папа Инокентий I, Йоан Златоуст, но това, което прави Августин по-различен, е това, че той се слави сред своите братя по служба, епископи, духовни водачи, с най-обширната и най-богата кореспонденция. До нас на български език са достигнали общо около 300 писма, като той си кореспондира с хора, мъже и жени от целия свят почти, като включително сред тях са и бъдещия папа Инокентий I. Какво характеризира кореспонденцията на Августин по принцип, не само в тази конкретна книга до жени, писма до жени, на която искам да се спра сега, в всичките си писма той действа като защитник, като радетел на истината, като служител на църквата,
което отличава неговата кореспонденция с липсата на каквито и да било личностни елементи. В тези писма Августин не занимава своите събеседници с собствената си личност, освен в случаите, в които споделя, че поради огромната си заетост е забавил един или друг отговор. Основа на цялата му кореспонденция, на всичките му задочни разговори с неговите кореспонденти е тълкуването и разясняването на Божието Слово. Тъй като той е центъра, а всичките му читатели, в това число и жените, до които той пише, в която книга са събрани неговите писма до тях, са читатели на едно и също свещено писание. Всъщност диалога е абсолютно равнопоставен, както на интелектуално, така и на духовно ниво. Като радетел, като защитник на истината, той говори, дискутира с вътрешния човек, така че личността на кореспондента, включително и неговата собствена, малко или много се изгубва, избледнява зад сериозността на теологичния проблем или житейския проблем, който бива обсъждан в тази кореспонденция. Затова и писмата му до жени всъщност са един диалог, един разговор с единомишленици, които споделят общата вяра в един и същи Бог. Ако поради което и самите теми по нищо не се отличават от темите, обсъждани в писмата на Августин, чието адресати са мъже. В писмата до жени Августин отговаря на въпроси, които са поставени от тях самите. Тази кореспонденция датира от 396 година насетне, когато вече, както разбрахме от Станислав, той е епископ на Хипон. Ако мога да обобщя общата тематика, нещото, което обединява тези писма, от една страна това е описанието в изясняването на тълкуването на Божието Слово през призмата на поставените от жените житейски или чисто теологични проблеми. Той на практика очертава моралния облик на жената в християнската общност. И от това, което чухте от Станислав, няма да ви е чудно да разберете, че за него най-висшият израз на единение с Бога е въздържанието, дори в рамките на брачните взаимоотношения, стига, което поставя според него брака на издига брака на ново по-високо ниво, в което съпрузите продължават да бъдат едно цяло,
но заедно, чрез единение един с друг, на духовно ниво, могат да се доближат още повече до Бога. Стига, разбира се, с важното уточнение, този обет за въздържание, даден в брака, да бъде плод на общо решение и достижение на духа и на ума на всеки един от брачните партньори. Другата основна нишка, която обединява тематично тези писма, е полемиката на Августин с опоненти, с пелагианството най-вече, като той във всичките си писма, от тях ясно личи, се противопоставя на възгледите на Пелагий за това, че свободната воля и свободните решения на човека са достатъчни за неговото собствено развитие, като противопоставя разбирането, че нито една човешка добродетел не е достижима без Божията благодат. Свободната воля и свободният човешки избор съществуват, но те могат да дадат добър плод и да изработват добродетели само благодарение на Божията благодат. В битката си с различните ереси, които заплашват чистотата на църквата, авторът делегира на своите адресати, жени, голяма отговорност за запазването на правилното християнско учение и усилията, с които той се опитва да ги накара да почувства тази своя отговорност, личат в всяко едно от неговите писма. Дори когато увещава, дори когато насърчава или когато изобличава, той действа като душегрешител с безапелационност, твърдост и безкомпромисност по отношение на греха, но с любов, състрадание и топлота по отношение на конкретната човешка личност, чиято душа страда под тежестта на този грях. По този начин отношенията на обвързаност между автор и адресати преминава на друго ниво. От обикновени участници в един диалог, в един задочен разговор, те се превръщат в единомишленици по важен и сложен теологичен спор, обединени срещу опонент, замърсяващ с твърденията си цялостта на правилното учение, цялостта на църквата. Августин очаква от своите адресати да понесат тежкия товар на правилната интерпретация на християнското учение и прилагането му в техните възгледи и поведение. По този начин писмата му далеч надхвърлят идеята за обикновен обмен на информация или за престават да бъдат просто половината от диалога на разговор между близки приятели и се превръщат в средство за създаване на общност от хора, обединени духовно от верността си към Бога, за да се постигне хармонията на един безтелесен диалог на душите, където, както се казва в Галатяни, няма мъжки пол, нито женски, защото всички вие сте едно в Исус Христос. Това, което мен лично в тази книга
винаги ме е очаровало и вдъхновявало е това, че във всичките си писма до жени Августин близо 1700 години преди нашата епоха успява с размаха на мисълта си, с нейното проникновение да разбие прагматизма на съвременния човек, включително и на съвременния християнин, като предлага тълкуване и разбиране за понякога, ако щете, до болка познати библейски текстове, което ни изненадва, вдъхновява и ни дава нова перспектива и нов ракурс в общуването с живия Бог. И за да не съм така голословна за това, което говоря, мога да ви прочета, искам да ви прочета избрана част от писмо номер 127 на Августин до госпожа Павлина и нейния съпруг Арментарий. Това са двама вярващи, които очевидно от писмото става ясно, са споделили на Августин своето решение да се, да се отдадат на въздържание. Понеже, ето какво пише Августин по отношение на интересни, във връзка с това, което споделих преди малко относно разбиването на прагматизма на съвременния човек и християнин. Понеже човек дължи самия себе си на Бога и за да бъде щастлив, трябва да се отдаде на този, от когото е приел съществуването си. Това има предвид онази част от Евангелието, в която Господ казва: «Отдайте прочие кесаровото кесарю, а Божието Богу». Той казва това след като му показали една монета и го попитали, че е това изображение там, а той отговорил на Цезаря, та да се разбере от това, че Бог изисква от човека своя образ, изобразен вътре в него, така както Цезаря е изисквал собствения си образ върху монетата. По тази причина, предраги мой, аз бих могъл, разбира се, доколкото ми позволява моята много скромна дарба, щедро да похваля плода на вашето свято намерение, което, както разбрах, сте обрекли на Бог, и да покажа каква е разликата между християните почитатели на този свят и християните, които го презират, макар че едните и другите са наричани вярващи. С едно и също умиване в светия купел са облени и едните и другите. В едни и същи таинства са въведени и посветени, на едно и също благовестие са не само слушатели, но и проповедници едните и другите. И въпреки всичко, християните почитатели на този свят не притежават дял в Царството Божие и светлината, и светлината и не са са наследници на вечния живот, който единствен е щастлив. Всъщност, самия Господ Исус е направил разграничение не по отношение на тези, които изобщо не слушат, а сред слушателите на Неговите слова. Не с някакво малко различие, а с много широк разделителен предел помежду им. И тъй, всеки го, който слуша тия мои думи и ги изпълнява, ще оприлича на благоразумен мъж, който си съгради къщата на камък. И заваля дъжд, и придойдоха реки, и духнаха ветрове, и накрая, и напряха на тая къща, и тя не рухна, защото беше основана на камък. А всеки, който слуша тия мои думи и ги не изпълнява, ще заприлича на глупав човек, който ги си съгради къща на пясък. И заваля дъжд, и придойдоха реки, и духнаха ветрове, и напряха на тая къща, и тя рухна, и срутването й беше голямо. Друго интересно нещо, което ме впечатли в
размислите на Августин, касае също един доста познат на всички ни текст от Лука, 11 глава, 9 до 13 стих. Ще прочета съвсем малка част от него, защото по-интересно е тълкуването на Августин на този стих. И кой баща от вас, ако син му поиска хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, ще му даде змия вместо риба? Или ако поиска яйце, ще му даде скорпия? И тъй, ако вие, бидейки лукави, умеете да давате добри даяния на чадата си, колко повече Отец Небесни ще даде Дух Свети на ония, които му искат. Сред тези три препоръки на апостола, вярата е означена с рибата. Било поради водата на кръщението, било поради това, че във вълните на този свят тук остава здрава и читава. На нея се противопоставя змията, която с отровната си измама е убедила човека да не вярва в Бога. Надеждата е изобразена чрез яйцето, защото животът на пиленцето още не се е появил, а предстои. Все още не се вижда, а за него има само надежда. А надеждата за онова, което се вижда, не е надежда. На него е противопоставен скорпионът, понеже този, който се надява на вечен живот, забравя това, което е оставил зад себе си и се отправя напред към предстоящето. За него е вредно да гледа назад, а при скорпиона човек трябва да се пази най-много от задната му част, отровна покрита с шипове. Любовта, отразена чрез хляба, е по-голяма от тях двете, от надеждата и от вярата, и при храните при всички случаи хлябът по полезност надминава всички останали. На него е противопоставен камъкът, понеже твърдите сърца отхвърлят любовта. Възможно е тези три неща да имат други, по-подходящи значения, но във всички случаи този, който умее да дава добри даяния на синовете си, ни потиква да искаме да търсим и да хлопаме. Другото нещо, което като съвременен християнин ме впечатли и не престава да ме впечатлява, връщайки се към тези писма, е начинът, по който Августин разглежда проблемите в църквата, която и тогава, както за съжаление и днес, е заплашена от ереси, а често пъти вярващите в нея хора са смущавани от лошия пример на, както ги нарича Августин, лоши духовни водачи. Тези проблеми той поставя отново, той поставя през, разглежда през призмата на вечния живот. И не престава да насърчава своите събеседници, които изявяват пред него като пред епископ тревогите си за църквата в контекста на вечния живот и в светлината на това, че нашата надежда на християни е положена в лоното на един неизменен Бог, в когото е нашата крайна надежда. И тази надежда и спасението, което ни е подарено от него, никой не може да ни отнеме. Ето какво пише Августин на Максима. Колко ни зарадва твоето свято усърдие, толкова ни натъжава това, за което ни съобщи, че вашата област е изложена на опасност поради вредни и твърде пагубни ереси. Но тъй като е предречено, че тези неща ще се случат,
не трябва да се чудим, че стават, а да бдим, да не нанасят вреда. Бог, нашия освободител, не би допуснал да се явят, ако не беше полезно за неговите свети люди да се учат дори чрез изкушенията, изкушения от този вид. Но той им позволява да съществуват до тогава, докато, както знае, те ще бъдат полезни и подходящи да подсещат и упражняват неговото свято семейство. Затова почитаема и възхвалявана в Христа рабиню Божия, много одобрявам и възхвалявам и твоята скръб за такива хора и твоята бдителност и предпазливост към тях, каквито ти си изразила в писмото си. И за да вървиш с постоянство в този живот, те насърчавам и съветвам, доколкото ми стигат силите, понеже ти изискваш това, да се смилиш на тях с незлобливостта на гълъбица, но да се пазиш от тях с мъдростта на змия. Впечатляващо е за мен във всеки един от редовете, които четем, как Августин намира практическо приложение и дава разрешение на всеки на пръв поглед сериозен и непосилен проблем с грижата на пастир. С топлотата на пастир, запазвайки обаче в същото време една здравословна дистанция по отношение на хората, с които кореспондира в тези писма. И трудно е да кажеш всичко, да формулираш такива думи, текстове, всичко, което те вълнува, което те променя и вдъхновява. Може би това, което така ми се ще да кажа като завършик е, че чрез хубаво е, като християни, особено представители на протестантската общност, да добием навика и да бъдем насърчавани от нашите пастири, да се докосваме по-често до творбите на отците на църквата. Защото те са примера с живота си, с смирението си пред Бога и със служението си за нас, и сами няма нужда никого да убеждавам от прочетеното накратко, че тези думи, тези прозрения са боговдъхновени и могат да насърчат, както споделих и от личния си опит, да ни помогне да останем верни тогава, когато ни е най-трудно. Августин и отците на църквата не са имали титли по богословие, но е хубаво чрез хора като тях богословието да се върне отново в църквата. Благодаря на Наталия. Наистина стремежът на почти всички отци на църквата, ако не на всички, е бил да върне хората към Божието Слово. Да даде отговор на техните въпроси от Божието Слово в посока на Божието Слово. И ние трябва, ако имаме възможност да ги четем, желателно е да не останем
в тях, но да отидем до Божието Слово чрез тях по някакъв начин, защото той е нашият източник на откровение за Бога. Имате ли въпроси? Наша една евангелска песен и тишината казва: жив е Исус и днес. То има толкова много въпроси, мен ме е страх. Не знам къде да почна. Добре, задай. Например, беше казано, че е имал син. Да. Други деца дали е имал? И какво не, е... не. Синът му е починал. Той изпраща жената, с която живее в Африка, заедно с него. И той умира 390 и коя беше година, и пет или по-късно, може би, но някъде там почива. А тази жена законна съпруга ли му е? Не, не. Наложница му е била, да. И просто се е разделил с нея? Разделил се с нея, защото майка му, разбира се, нали, се сещате, тая скромната Моника, която всъщност така имала здрава ръка, идва в Милано и ще го жени. Така че той няма кой знае какъв избор, освен да се раздели с наложницата си. Нали? Няма как да се ожени за влиятелно християнско семейство с наложница и син. Но не се жени. Не се жени, да. По-късно той. Тоест през това време, докато трябва подготовката, явно кандардисването е било така сериозно и продължило дълго време. Той през това време се покаява и решава да стане монах. Дали можеш да коментираш за кулминацията на спора с Пелагий? Мисля, че е имал събор, който Августин ли го организирал, някой друг го организирал, където учението на Пелагий е прието за ерес. Да, да, има такъв събор. Сега вече датите не мога да се сетя. И наистина пелагианството е отречено от църквата и антемосано като лъжеучение. Така е. В тази форма, в която Пелагий вярва, че няма първороден грях и човекът има свободата и достоинството сам да повярва и да приеме Бога, като Божията благодат не е задължителна. Има я, ама тя се е там някъде. Интересна е тази връзка между благодата на Христос и свободната воля. От една страна имаме благодатта, която дава много възможности на човека да... От друга страна, ролята на свободната воля на човек, като някакъв субект. От една страна е получава, от друга страна самият той трябва да е активен. Тая връзка е много интересна. Да, всъщност Аврелий Августин Блажени защитава тезата, че Божията благодат е толкова силна, че... разколебава човешкото сърце, което е потънало в греха. И то започва да се пита, правилно ли е, не е ли правилно. Не само Аврелий Августин Блажени, Мартин Лутер, който също е бил августински монах, следовник на неговия орден, той също се блъска главата много за това как да стане прав, как да бъде праведен пред Бога. И докато ни открива, че праведният чрез вяра ще живее, не чрез самобичуване, изповеди, ходене на колене през всички стъпала горе до Римската катедрала и така нататък. Тоест, тази битка в съзнанието на тези големи мъже на вярата и продължава да съществува, но те дават превес на Божията благодат над волята на човека. Да, всъщност се излиза този много важен въпрос, който е, тук има и актуалност. Че това, че Господ дава благодат, не значи, че човека трябва да се отпусне. Не, още повече трябва да се стегне. Ами напротив, трябва страшно да се активизира, да получава благодатта, но трябва да... Тя му дава сили да се активизира, разбирате ли? Това е решението. Той може и да се отпусне. Ами не съм... Това застъпва, Августин, че не може. Да се разчитат на това и затова се появява и екзистенциализма. Е, това е много по-късно. Което се противопоставя на това разбиране. Да. Давай сега, ние сме, не, имаме благодат, така, всичко. Не, точно обратното. Божията благодат потиква човека. Това е много важна връзка. Така е. Той затова казва, че човекът не остава мързелив,
Да. Получавайки Божията благодат. Тя го активизира, тя самата го активизира и го задължава. Самият той как се е активизирал, като е минал през много грехове, през много проблеми, така е. Как се е борил. Така е. Значи, борил се. Това е битката на човека, да, но, който най-накрая усеща до каква степен е помощта отгоре, това, което се дава. Разбира се. И до каква, откъде започва... Но той сам... Всъщност той много се... Бие, сам не се бори. Сам не се бори. Той сам не се бори. Непрекъснато неговия живот е една битка. Да, но в тази битка той не е сам. Бог е този, който му помага да се пребори със себе си. Другото нещо, което е интересно, това е разбирането му за истината. Това е основен пункт. Защитава, че... Тя е много така субективна, бих казала. Не, при него е обективна, не е субективна. Да, значи... Той казва, че Господ, човешкият ум, тук прилича малко на това, тази теза на Декарт, когито, на ума, мисля следовато. Значи той казва, че умът може да усети истината, но не може да я създаде, защото Господ чрез просветлението дава на човека в ума му истината. Точно така. Това е обективност в истината, разбирате ли? Това е обективност, но в същото време го пак говори за тая активност на човека и по-точно на ума на човека. Ама как ви се противоречите. Не може ума да произведе истината. Как тогава, да, как тогава е активен? Да. Значи Божията благодат е тази, която влиза в него и го прави способен да я произведе. Да, но умът трябва да е буден. Той става буден, когато благодатта влезе в него, нали? Иначе не може. Да, това е интересно. Също така и друг пункт за вечността, за времето. Минало, настояще, бъдеще. Има много интересно тук концепция за вечността и как тази последователност на времето, минало, настояще, бъдеще, се дължи на впечатления на човека повече и е свързан с конкретни неща, но в контекста на вечността някакси тази разлика, минало, настояще, бъдеще, някакси изглежда по друг начин. И тя изгледава, да. Да, много интересно и като че ли се оформи едно вечно настояще. Но това е вече тук е въпрос, че се задълбочи на тези негови. Но не случайно той е в условията има заслуги към фундамента на историческата метафизика. Да. Патристиката. Точно така. Това е голяма работа. Той е философ. Той е всичко. Той е всичко, да. Точно така. Той е всичко. Да, той е мистик, и поет, и философ, и богослов. Да, наистина. И тук за жените, интересно какво ги съветва. Хайде сметка. Въздържание. Да не бият мъжете си. Да, други въпроси имате ли? Да. А той има ли последователи, които е вдъхновил, които така са оставили след да. Аз споменах и... как се казва тази? Ян Хус и Мартин... Не, които са преки, всъщност аз не знам. А, преки... Да, Папа Амброзий. Не Папа Амброзий, ами... Иннокентий Първи, точно. Обаче как Лутер и той стигат по различен път до благодата. Всъщност Лутер тръгва от аскетизъм, от монашество, от себевичуване. И обратно, да. Докато той тръгва от похотта, за да стигне до въздържание и пак до благодата. Да, интересно е наистина. Нали, знаете, че по това време се заражда тези идеи за монашество, за въздържание. Именно по тази причина, че църквата започва да се превръща в така либерална амалгама от различни смеси, които влизат в тях и те стават аскети, за да избегнат влизането на света в църквата, както го наричат. Така че това е било, наистина голяма саможертва, защото ти се жертваш в името на истинността на писанието, на това да останеш чист и неопетнен. А те са се обричали на безбрачие? Да. Докато Лутър се жени? Да, Лутър се жени и живее в манастира, в който е бил монах, заедно с бивша монахиня Катерина фон Бора, която също е там.
и съветва всички монаси и монахини да почва да се женят масово. Той набляга много на семейството. Многообразната Божия благодат. Многообразната Божия благодат. Много едната има. Да. Те се бъркат децата днес на децата, те какво ще са сега? И така е. Обръща внимание много на практическата роля на църквата. Да. И от тук заслугите му за реформацията. Да, в интерес на истината, неговото учение по принцип е много по-стройно и по-логически свързано, отколкото това на източните отци. И до известна степен практично. Не бих казал прагматично, но практично, защото полага едни духовни принципи на практика. И това е, така е много по-последователно. А той се признава и от източната и от западната. Западната църква е признат за светец, а източната го нарича блажен, не го признава за светец. Ние го наричаме Свети Августин Блажен. Ами ето. Какво да е правиш? А относно сотерологията, учението му относно спасението, нали, имаме текстове, където той говори за Божия избор. Имаме текстове, където той говори за Божията благодат, която дава способност на човека да се обърне към Бога. А дали разглежда някъде по-систематично и напоително тези въпроси и дали коментира и другите, например, не знам, тези, които ти споменах в заключението, тези, които стигат и в каноните на Дорти, да, за устояването на светините, за конкретното умилостивение. Мисля, че в творбата си за Троицата той разгръща, обръща поглед на както на лицата в едно, така и на отделните роли на различните лица. Не знам за Божия град, не си спомням там дали си споменава точно този въпрос, който ти питаш, въпреки че той, представяйки така небесния град, говори за спасение, за такива неща. Но за Троицата, да, в нея има. Да, за Троицата. Нали там има спор за Исус Христос? Има, да. Пелагий ли казваше, че той не е Бог, а си отдел? Не, големия спор. Манихейството. Манихейството твърди подобно нещо. Големи спорове, да, и битки. Така е. Винаги в същината на всяко едно лъжеучение стои въпроса кой е Исус Христос. Това е. Това е лакмусът. Да, и всъщност и за Светата Троица. Да, разбира се. И това манихейство явно доста векове съществуваш, там и в България има. Има, разбира се, това. Тук сме учили, че така са се борили и тук с него. Да. Кой бе десети? Девети, десети. Да, той просъществува, той има и съвременни такива манихейци, като свидетелите на Яхова, като мормони и някакви арианство също, да. Богомилството пък и някаква мотилация. Това съвсем мешаница, да, тирлиги вече. Но и то е така, мисля, че то също е, как да кажа, дуалистично, това беше думата, да. Даже аз доколкото знам... Дори да и християни не в Христос. Не да и говорите, и те са християни, не в Будда, не в Христос. Да, да. Доколкото знам, православната църква нашата, така една от интерпретациите и обясненията и за турското робство е, че това е Божие наказание, защото България е станала люлка на богомилството. Добре. Много благодарим. И ние благодарим, че дойдохте. Ние благодарим.
много. Благодаря ви, всичко добро. Нека да, да се... Тази книга, откъде може да се снабдите? Коя книга? Която представихте. Това са избрани писма до жени, има изповеди на издателство, до Божия град. Изток, Запад, Запад, не знам дали е, тя е купувана отдавна, 2012 година е изданието. Изповедите има, аз бях, ще поръчам по-голямо количество. Ще има интерес. Днес намерих само едно, защото не бях поръчал предварително. Добре. По принцип, неговите трудове, на какъв език той ги е писал? На латински? На латински. На латински. И всичките са запазени в манастира, където е живял. Ами, по принцип, могат да се намерят, да. Има, предполагам, че толкова столетия, за да стигне писано слово. Аз мисля, че може да се намери. Те, самата католическа църква, понеже той за тях е основния светец, да. Не само, че съхраняват неговите творби, но и ги разпространяват и ги превеждат. Тази е преведена от латински. Да. Както и всички останали негови книги. Добре, нека да се разделим с молит. Само едно нещо добавя, да ви рекламирам сайта на вестник Зорница, Зорница.бг, където има няколко статии посветени на Августин. Най-ми е впечатлива на Георги Боев Августин и неговото учение за благодатта, като през вестник на реформацията. Но има и специално за събора. Тоест, той не е събор, те са писма, които пише Никенти и така отлъчват Певаги. Има за... Въобще може би ако напишем пасажка там, Августин, ще взе поне 5-6 неща. Да, които са качени на сайта. Да. И може да почитам. Добре. Господи, благодарим за Твоята милост, че издигаш в хода на своята история хора, които се граждат много редове от Твоята църква. Благодаря Ти за примера на Аврелий Августин. Моля Те да даваш в нашите сърца жажда за това да търсим радостта и удоволствието си в Тебе. Да бъдем внимателни, да се грижим за другите, като защитаваме истината и като сме твърди за нея. С меки сърца към хората, които се борят с греховете си. Благослови ни сега в името на Господ Исус. Амин. Амин.